Успешен ли беше този коледен базар? Успяхте ли да съберете пари за децата с увреждания? Не, не беше успешен. Великденския беше успешен. Успяхме да осигурим част от нужните рехабилитации и терапии на децата, но коледния не. Защо? Защо депутатите не бяха склонни да купуват тези играчки? Може би в случая е такова времето, че други неща ги вълнуваха и имаше, знаете вие повече, нали, в момента избори, правителство, ангажиментите, края на годината, затова. Поне това са нашите предположения. Колко пари успяхте да съберете сега? Може би ако направя калкулация, все още, нали, не е приключил. 450, може би ще стигнем до 550, като аз, понеже другите жени не са от София, това е за трима участника, така ако го наречем. За трима участника, може би 550 ще бъде крайната сума. Представлявам своето дете, Мария Василева, на 11 годинки, с множество увреждания. Тя е като бебенце. Нищо, че на 11 години. Това е Мими. Здраве на всички. Това е най-най-важното. Здраве.